You gave all you can. Who you gonna pray to when you're there? Will you find out that there ain't no one? И съответно да доставят максимално така удоволствие на читателите, които ще бъдат там. Какво те ще разкажат своята история? Част от тях сме предвидели да споделят защо са решили да подкрепят. Lehem mu vedere. Da. Pentru că astea fac de păi fapt... Păi uite, Turcan e vicepreședinte la guvern. Iar dați din casă, domnule Pestelianță. Nu mai dau. Nu mai dați din casă. Nu sunt inspirat, că am văzut. Nu, aveți am și cartea asta. Am văzut pe Facebook. La bordée, la pluie, le beau temps, ça n'a rien de génial, mais c'est bien pour forcer son étoile. Puis vient le moment où l'on parle de soi. Au iar de 1 iunie, când școlile nu mai vin și sala e goală că e frumos afară, atunci umplu sala cu copiii defavorizați care sunt aduși din... Ai grijă de inima mea. Aia. Național FM. На преход, ето сега се навършват съвсем скоро. 10 ноември. Да, това е феномен за мен. 30 години след падането на Берлинската стена не мога да си представя, че едва ли не е, си обект на подигравки, ако кажеш, че си бил СДСР. И аз се взимам на Champions League. Байерн Мюнхен, Олимпиакос. Hide away. All we do is chase the day. Coordination avec les forces maliennes dans la nuit. Разработен в много сериозни философски трактати, като знаем, че... Субстанция, която ние трябва в някакъв смисъл да овладеем, да усмирим и да превърнем в един временен, удобен дом, който... на света на идеите или не знам къде. Но така или иначе, тялото е нещо, което е ограничавало душата. Този дуализъм в последствие е бил преформулиран. Ești ceea ce asculți. Върляш, потвърждаваш собственото си усещане, че нещо не се получава. Но е по-лесно да го предадеш на другия, защото на него си го отхвърлил, значи той има отговорност или вина.
съответно ти по някакъв начин си чистия, но ставаш страдалеца, който не вярва в себе си, който другите не го приемат. Но ако се опиташ да дадеш повече разбиране, повече подкрепа, повече добро отношение. I'm a writer and a lover. I'm a Middle West music man. And защото ти не знаеш какво е любов. Ти не знаеш какво е любов. Точно, естествено са над 50. Да, аз мисля, че в книгата това прочетох, че са над 50. Да, над 50 са, да. А какви хора застанаха за тази барка, бинецелес, unde barca lui se răstoarnă exact ca mai târziu piratul. Film легат. Как отправим? Точно за това щях да попитам, как се опитвате да привлечете малките читатели? Правим читални не само в Стара Загора, преди може би 2 години някъде започваме да правим geografie muzicale. Și am făcut cu liceul turc. Nu? Am făcut cu un grup din Indonezia. Uh-huh.
Моята литература, която се изучава в училище, всички ние сме изучавали. Честно казвам, аз я харесвам, но в един момент тя вече на моменти трудно достига до децата. Малките деца да видят литературата извън това, което трябва задължително да четат. Имам температура, така е, елениста температура înseamnă, ако обработка максим. Който е глупан, защото не е честен. И те не спят спокойно, няма как да спят. Моите деца останаха честни и изпълни, изкарват си хляба с двете си ръце и спят спокойно. Така че 30 години по-късно, след като спях, когато ми светива, спят спокойно. Деца могат да кажат, че моите деца спят спокойно. Ако вашите деца не спят спокойно, направете нещо. Aceste lucruri. Acest îl te rog al tău. Iubitelite napisaneto și pac za risovaneto. Ами, cuvinte за писането, имаме един куп, който сента към нас. Mai bun, dar un pic din sufletul ei mai există și aici. Nu? Filip! Selina. Coreografie, dar e actriță. Și actriță. A preluat păpușa și a făcut I want you out of my head. I want you out of my bed. June at night. There's no way I can say. În care pornesc de la textul respectiv. С колегата Райчев сега сме на задната седалка на една Хонда, а водач е колегата Иво Йовчев. Добре дошъл. Добро утро, добре заварили.